Благотворителен базар във военно-историческия музей. На щандовете са коледни играчки и играчки, изработени от деца. Събраните пари ще отидат за техни връстници, които са загубили родителите си, военни. Сега с повече информация включваме Ева Костова. Ева, към теб. Специален е базарът, на който се намираме днес, защото е направен от деца за деца. А тези истински произведения на изкуството, смея да ги нарека, които виждате около мен, са изработени от стотици деца от цялата страна. Средствата, които ще бъдат събрани от този благотворителен базар, ще бъдат разпределени на около 50 други дечица, загубили родителите си военни. В това число спадат и нашите сънародници, загинали по време на мисията. А гвоздят на програмата деца, кой е? Именно тя, най-дългата коледна картичка, която част от децата, които виждате около мен, са изготвили, заедно с още други около 1000 деца. Вие сте от 143-то, нали така? Това са отличниците, близо 1000 са те. От 4 години работите върху тази картичка. Всяка година тя става все по-дълга и все по-дълга. И тази година вече е колко? 1 километър. 1 километър. И е готова за Гинес. До няколко месеца се очаква представители на Гинес да дойдат и да я измерят и тя да бъде вписана в рекордите. Базарът отвори врати точно в 10, ще продължи до 18 часа, а в 15 ще пристигне този, без който празника няма да е такъв. Дядо Коледа. И тъй като се намираме във военния музей, ще дойде с хеликоптер Ми-2. И заедно с Снежанка ще раздават подаръци. Ева Костова от Военно-исторически музей с една прекрасна благотворителна инициатива.